Ако въблъскат хормоните и имате проблеми с здравословни, а пък много не си пада, че по здравословния начин на живот пийте по 5 кафета, обичате бирата, сладките неща, като много хора. И като мен, разбира се, има решение. Здравчето, създателя на черната кутия, го е намерил. Негова лична формула, познание на други книги, е направена една много интересна компилация. Здравче! Башма, ето ма и мен. Какво е това? Според вас? Това е златен оцет. Златният оцет всъщност се свързва с нашото ДНК и го трансформира, прави връзката здрава. Ако вие всъщност сте решили да поемете по един по-здравословен начин на живот и пиете оцета, вие ментално ще се издигнете много бързо и ще се възстановите и от тежка умора и ще имате една яснота и свързано с самия себе си. Както и Вселената, която и всичко, което ни заобикаля. Но всъщност, ако не изпитвате нуждата да практикувате каквито и да е духовни практики, а искате просто да сте здрави, пак може. Ето да това е. Нали? С органично злато. И ябълки.